тук да има стане. Монтираме в гаража. Това ще го направим накрая, ще оставаме за накрая вече. Обаче председателството, че има охрана на рецепцията и може би ще се чуе как троши да вече. Аз с това ключ сами трябва да мога да заключа, да се отключим. Да, ще го пита преди да хлопна вратата. Вече мога да се отваря с ключа. Сигурен? Да. Така, приятели, моят се намираме в пред магазин Донкус, където би трябвало да намерим 4 по-малки варианта на тия мечета. Трябва да имаме да същите цветове, които бяха естествено. Вече ги виждаме. Това ти беше шарена, такава шарена ли е? Вижте какви са симпатияи. Човек има пети мечок, има черен мечок. Защо аз не съм черния мечок? Аз буквално съм черния мечок. Защо не го е купил при положение, че за 5? Аз си викам, окей, да, те са 4 цвята в магазина, сигурно за това ме е забравил. А то буквално има. Линче, искаш ли да вземем един черен мечок? Да, искам. Ето, Линче, това си ти. Благодаря. На Денислав мечока, защо е по-специален, ако мога да попитам и по-скъп? С 10 лева. Добре, аз кой ме? Добре, желаете? Ами, при положение, че ще ги разбиваме в земята. Не мисля, че ще ни трябва. Айде! Банковата ми сметка е много странна в момента, а дори не правя пранки, защото съм ядосан. Сега ще включим тия мечки. Чао! От Анди Студио, което снимам.